ланец. Харесва ми, исках да си взема същия. Не, ама не можах да го намеря, Ватко, честно ти казвам. Търсих го. Вземи го. Намери го при тебе. Не знам, може после да се разберем. Вземи го. Така, от бати Юли за най-красивия младоженник. Също така и за най-красивата булка. Калине, да ти включа копчето, врачето ми. Време е вече да се включиш. Хайде, врачето. Има пари, имаш пари. Има пари, имаш пари. Има пари, имаш пари. Савър пари, само от чорбаджията. Само Софено Пенча Винги, специално серия от макноти от чорбаджията. Той не се смел на човек. И продължава. Само Пенча Винги, слави се, специално. Идемо, акарак, има пари, имаш пари. Има пари, имаш пари. Има пари, имаш пари. Има пари, имаш пари. Рак, цак, цак, цак. Рак, цак, цак, цак. Рак, цак, цак, цак. Рак, цак, цак, цак. И сега още една пара от Юли. Само за неговия брат, специално за Мари. Лише ги дигадишно. Също така за най-красивата болка, оригинално продължаваме също така за чорбаджиите, специално. Лично и категорично. Лише ги дигадишно. А не се ме разбираш ли, Джаня Мерим? Също така казва, ако обичат Асен и Майя, Румен и Сара на дансинга. Калине, натисни го! Рак, цак, цак, цак! Рак, цак, цак, цак! Рак, цак, цак, цак! Това е най-новия кючек. Само образ за Юли. Сега на момента сме го изличали. Кючека Юли. Юли, август, септември, октомври, ноември, декември. Всички сезони. Бастър! Идемо! Юли! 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 Рак, цак, цак, цак! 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 Санки, ищай! И сега, Сонки ищ, Юли! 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 Шо! Шо! Юли! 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 Сонки ищ! Шо! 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 Ша! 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 Съвърнул само бе пранизи. За Руми специално, лише ги дигадично. Юли Руми. Виждаш ли, като има готини хора, как става купона, виждаш ли? Става атмосферата, става друга. Така и човек, като има ланец на врата си. Ама другия брат и той има. И той ли има? Ще ги вземе, няма. Те си приличат двамата. Аз тебе те познавам. Юли! Руми! Юли! Руми! Юли! Руми! Юли! Руми! Август, септември! Ша! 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 Рак, цак, цак, цак! Цак, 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 цак! И пристигат още пари, серия от банкноти. Само И продължаваме напред. Едо Праненги, специално Еромисен, тай Юлисен. Руми! Руми! Юли! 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 И со барабани! Бате Мари, кой ще кажеш за новия хит? А? Връзка, нали? Юли! Руми!
Кище! И сега. Молбата Даниел специално за неговите синове, също за третия син, за Асен, бързия. Ако обича на дансинга, ли ще ги видиш шо? Я шо, Асене! Този кючек иска да го качиш в YouTube. Чуваш? Чули, Зоране? Искам да е в YouTube. Специално за двамата братя. После ще делиме, нали знаеш? Бастърт! Браво, браво! Браво! Те се измориха. И ние Браво на двамата братя. Ще ви запомня за ланците, нали знаеш? Няма проблем. Двамата братя диджеи. Малко отстъпка за оркестъра, ако може.